Децата с аутизъм за съжаление имат много малък контрол върху емоциите си, в сравнение с типичните им връстници и в резултат на това емоционалните експлозии при тях са по-чести и изключително силно изразени. Дори високо функциониращите деца от спектъра могат да изпаднат в криза в ситуации, които биха били само леко предизвикателство за типичен техен връстник. Агресията и безпокойството затрудняват много участието им в типични ежедневни дейности или дори излизането от вкъщи. Не е лесно да се успокои дете с аутизъм, но има някои лесни техники, които могат да бъдат успешни. Първо ще разгледаме кои са причините за проява на тревожност, безпокойство и агресия при тези деца. За разлика от типичните си връстници, децата аутисти рядко изпадат в пристъпи, за да получат повече внимание или нова играчка. В повечето случаи децата с аутизъм реагират остро на физически или емоционален стрес, който е неочакван за тях в този конкретен момент и така те изразяват своето чувство на вълнение, разочарование или безпокойство. Трудно е за родителя да предскаже или дори да разпознае ситуациите и сигналите, които тревожат дете с аутизъм. Обикновените промени в ежедневието, като заобикаляне на пътя до училище, могат да бъдат ужасно тревожни за някои деца с аутизъм. Аромати като миризмата на прясна боя могат да бъдат истинска атака за обонянието. Дори флуоресцентните лампи в хранителния магазин могат да бъдат агресивни и натоварващи за определени деца. В същото време обаче всяко отделно дете с аутизъм може да реагира различно на една и съща ситуация в различните дни. Като цяло е възможно да се предскажат поне някои стресови фактори и те да се минимизират. Например, основните промени в рутината през деня могат да бъдат предсказвани, обсъждани, практикувани и планирани. Избягването, управлението и планирането на потенциално предизвикателни ситуации за съжаление може да стигне само до тук. Може да бъде трудно да се предскаже реакцията на аутист на конкретна социална обстановка или ситуация. Никой не иска да живее живот, посветен на планиране и избягване на стресиращи ситуации и такъв начин на живот е изключително труден за всички в семейството. По-добро решение е да научите аутистичното дете да управлява собствените си емоции и да се справя с тях. Ето няколко полезни идеи за разбиране и управление на поведението на вашето аутистично дете. Точно както е истинско предизвикателство да се предскаже реакцията на аутист, също толкова трудно е да се интерпретират аутистичните реакции, тъй като те могат да приемат различни форми. В някои случаи реакциите са под формата на избухливост, но други реакции могат да изглеждат съвсем различно. Например, те могат да бъдат под формата на писъци, затваряне или бягане, самостимулация, интензивно люлеене, автоагресия, агресия към другите, покриване на ушите или очите, натръпчиво поведение като докосване на едни и същи обекти в същия ред отново и отново. Някои от тези поведения всъщност са опити за самоуспокояване. Други са просто физически прояви на вътрешното разстройство и напрежение в детето. Как да успокоим дете с аутизъм? Има някои успокояващи действия, които се прилагат успешно за повечето деца с аутизъм. Те се основават на факторите, които са общи за децата аутисти. 1. Предложете му път за бягство. Ако детето ви е претоварено и е на път да избухне в криза, предложете му нещо, което му харесва и ще го изкара от ситуацията. Можете да излезете навън, да си направите чай или сандвич, да го изкъпете, заедно да подредите или почистите нещо, да полеете цветята. Само идеята, че има опция за спасение, понякога може да измени всичко и ситуацията да се успокои. 2. Осигурете на детето си различни сензорни играчки, които могат да помогнат за намаляване на тревожността и вътрешното напрежение. Можете да си купите модерните сензорни играчки, но също различни меки топки, пластилин, четки, текстилни кърпи, купа с вода или семена ще ви свършат отлична работа. 3. Помислете за закупуване на вътрешни или външни люлки или батут за скачане. Това са чудесни начини децата с аутизъм да получат сензорния стимул, който им е необходим, за да се саморегулират и успокоят.
Малки версии на закрито често се предлагат в магазините за играчки и са една отлична инвестиция в спокойствието на семейството. Няма нужда да купувате специална люлка и най-обикновената ще ви свърши същата работа. 4. Направете си или купете тежка жилетка или тежко одеяло. За някои деца тези тежки предмети осигуряват чувство за сигурност, което значително улеснява управлението на сензорните атаки. 5. Уверете се, че детето ви получава достатъчно физически упражнения и изразходва енергията си. Докато повечето типични деца получават достатъчно време да тичат наоколо и да играят, децата с аутизъм често прекарват времето си след училище в терапия. За тях също е изключително важно да бъдат физически активни и да се изморяват достатъчно. В зависимост от уменията на детето купете колело, тротинетка, кънки или друго средство, с което да се забавлява. 6. Научете методи за запазване на спокойствие в моменти на криза. В зависимост от способностите на вашето дете, опциите включват броене до 10, дълбоко дишане, различни бавни упражнения, лек масаж или медитация. 7. Помислете за домашен любимец в семейството си. Доказано е, че домашните любимци имат успокояващ ефект върху деца с аутизъм. Някои деца с аутизъм имат кучета от спокойни породи за емоционална подкрепа, чиято основна работа е да помагат на детето да управлява чувствата си и да се чувства ангажирано. 8. Много често децата с аутизъм показват ясни признаци на стрес, много преди да избухнат или да агресират. Наблюдавайте винаги дали детето ви изглежда уморено, тревожно или просто превъзбудено. В моменти на стрес може да е трудно да си спомним, че децата с аутизъм са различни от своите невротипични връстници. 9. Избягвайте да убеждавате детето си, ако то вече е изпаднало в криза. В зависимост от детето това или ще бъде напълно игнорирано, или ще ескалира ситуацията. Изчакайте търпеливо кризата да премине, едва тогава то ще може да ви чуе. 10. Най-ефективният начин за справяне с кризата е превенцията на проблемните ситуации. Наблюдавайте нуждите и реакциите на детето. Най-честите прояви на нежелано поведение са при глад, умора, липса на сън, физическо неразположение, дефицит на важни хранителни вещества или стрес, но провокиращите ситуации за всяко дете с аутизъм са строго индивидуални. Същевременно при всички удобни ситуации трябва да стимулирате и награждавате доброто поведение и позитивните реакции. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.